Здравейте, машинки! Продължаваме с нашата поредица чуждестранни мистерии и загадки и ако сте пропуснали останалите, може да ги видите горе вдясно. Също така, ако ви допада това, което правим, ще се радвам изключително много да се абонирате за нашия канал с камбанката, за да не изпускате някое наше ново видео. А сега сме ви приготвили поредната страховита тема, свързана с едно зловещо и мистериозно имение. Останете с нас до края, за да разберете повече. И само набързо да припомним, имаме код Funbusters за 10% отстъпка за книгата Изгряващи изобретения и иновации. Също така, като поръчате книгата, ще получите подарък – стикер от нас. По света има много така наречени обитавани от духове къщи. Това са домове, в които присъства голяма паранормална активност. Именно точно за такава къща ще ви разкажем, където дори е обхванала мозъка и е променила психиката на нейните обитатели. Като цяло много хора не вярват, че съществуват духове или подобни неща. А пък в този случай собственикът толкова силно вярва, че дори решават да заживее с тях. А вие вярвате ли? Напишете ни отдолу един коментар. Тази къща е известна като Summerwind, но преди това се е позовавала с името къща на Ламонт. За жалост, през 1988 година къщата е странно изгорена. От нея сега са останали само каменната основа, мазето и част от комини. Това място се намира на брега на езерото Уест Бей, в окръг Вилас, Уисконсин. То се счита за най-популярното място в този щат. Именно и много паранормални следователи и дори любители ходят до днес на това място, за да разберат малко повече за историята. В началото на 20 век къща е била обитавана от рибар. През 1916 година Робърт Ламонт напълно я ремонтира, при което я превръща в двоетажно имение с таванско помещение. Най-интересното е било, че имало каменен мост с арка точно около къщата. На това място Ламонт се почива от политическия живот във Вашингтон, докато заемал пост на министър на търговията. Като цяло той е прекарал цели 15 години в имението. През това време слугите го предупреждавали не един път, че се е случило нещо странно в къщата. И най-вече за това, че е обитавана от призраци. Ламонт не вярвал на тези приказки, докато един ден не избягал с 200 от къщата. Това всичко се случило в средата на 30-те години. Говорило се, че лично е срещнал призрака, като се е опитал със собствения си пистолет да го застреля с един куршум. Но за жалост това не се е случило и единствено минало през тялото на призрака. Ламонт се ужасил и по инстинкт стреля още няколко пъти, но разбира се без никакъв резултат. Всичко станало като първия път. Следователно той избяга от къщата и 40 години никой не е обитавал, докато един ден изчистили къщата, някой, вече не е ясно кой, и я пуснали за продан на много ниска цена. И в началото на 70-те години тя е вече с нови собственици. Семейство Хиншоу, Арнолд, Дженифър и 4-те им деца. Почти веднага, щом се нанесли в къщата, те забелязали мистериозните явления, като сянки по стените, въпреки че не са от тях, говорене в стаи, които няма никой, а щом влезнат в нея, явно духовете се стряскат и говора изчезва. Електрическите уреди редовно се чупели, също и предмети, които върват леко наляво, леко надясно, затварящи се врати или като прозорци, които падали отгоре надолу, при горното крило, пада постоянно. И затова Арнолд решил да го закове. Обаче това не решава проблема. Тогава семейство Хиншоу започнали да виждат призрак на жена в трапезарията. Един ден Арнолд отишъл до колата си и тя изведнъж се запалила и изгоряла цялата. Като цяло семейството гледали да неглижират тези неща, тъй като не искали да напускат дома си, докато един ден не извикали майстори малко да я постегнат. Обаче работниците започнали да се оплакват от непонятни болести и започнали да не идват на работа. Един ден казали на собствениците, че не искали да бъдат нападнати от духовете. Семейството решили да завършат ремонт сами. Те започнали да бладисват един гардероб в една от спалните и намерили едно чекмедже за обувки. И то доста голямо. Решили обаче да го преместят и зад него видяли един тесен и тъмен отвор. Арнолд решил да влезне в него и да провери какво има. Обаче се изплашил изключително много, докато с фенерчето осветявало вътре, намерил доста кости.
Първоначално си помислил, че е някое животно, което се е промушило вътре. За съжаление обаче отворът бил доста тесен и той не можел да продължи навътре. Затова помолил неговата дъщеря Мери да влезне вместо него и да провери какво има вътре. Когато момичето влезнало в дупката, тя изпищяла. Това е скелет. За тази част от историята имам доста объркващи сведения. Все пак хората, които разказват за историята, са хора, които са комуникирали с тези деца, а не самите деца. А съседите им спорят по въпроса. Възможно е да е истина, а възможно е да са само клюки и лъжи. Твърди се още, че от тази ниша са изкарали човешки череп с черна коса и мумифициран човешки крак и ръка. Семейство Хиншоу били ужасени от случая, но нищо не казали на полицията, а дори напротив, те върнали скелетите на място, къде са ги открили и сложили кутията обратно. Малко след това, за жалост, събитията започнали да стават още по-бурни, а Арнолд се страхувал да заспи през нощта и затова се смирил на орган и то през цялата нощ. Представете ли се какво е децата да спят, а той да свири на този инструмент? Винаги е обичал да свири на орган, но този път нещата били по-различни. Музиката била доста зловеща и мрачна. Жена му го помолила да спре да прави това, но той отговарял всеки път, че демоните в главата го карали да продължи да свири по този начин. Не ви ли се струва малко познато? Всички филми на ужасите, или по-точно повечето филми на ужасите, започват така. И веднагически се сещам за филма на ужасите Сияние на Стивън Кинг. Препоръчвам ви да го погледнете, ако не сте го направили. Дори втората част е много зловеща и готина. Децата на Хиншоу били много оплашени. Те започнали да спят в спалнята, която била най-далече от стаята с органа. 6 месеца след преместването в имението, Арнолд полудява и е бил преместен в психиатрична болница. След това и съпругата му се е опитала да се самоубие. Малко по-късно обаче тя се съвзема и решава да вземе децата и да отиде при родителите си. Няколко години по-късно се развежда с съпругата си и напълно се възстановява. Също така отново се и омъжва. Няколко години по-късно бащата на Джинджър решава да направи от къщата туристически хотел. Като разбира това, Джинджър се опитва да разубеди баща си по какъв ли не начин да се откаже, тъй като той уж не знаел, че къщата е обитавана от зловещи призраци. Накрая тя разказала за призраците на баща си, но какво се оказало? Че той вече знае за тях, а нещо повече. Той дори ги е виждал, когато е отивал да посети семейството. Той дори разказва на дъщеря си как се е срещнал с човек, който се представя за Джонатан Карвар. Този човек търсил един документ, който индианците Сиукси са му дали. Този документ се смята, че е от 18 век и съдържа политическа важна информация за кой владее и държи северната част на Уисконсин. Предполага се, че документът бил скрит в кутия някъде навътре в имението. Именно призракът го помолил да му помогне, за да може после да си почине в покой. През 1979 година Реймънд пише книга относно неговите случки в тази къща и също така и сънищата му. Освен това описва и детайлно срещата си с Карвар. По това време той се придържа към идеята да направи къщата в хотел, т.е. да я превърне, но за жалост и това не се случва. Тук ме навежда до мисълта, че е възможно той да се опитва по този начин с тази книга да направи по-известна къщата и следователно хотела да бъде по-известен и така да има посещаемост. Работниците им се оплаквали от всякакви заболявания, инструментите им изчезвали, като цяло работата не вървяла. А пък жената на Реймънд постоянно се оплаквала, че има чувство, че някой следи. Тогава бащата на Джинджър открива още нещо, което е доста безпокоително. Като например, че стаите променяли размерите си с всеки изминал ден. Той направил опит, като един ден записвал квадратурите на стаите, друг ден също и така ги сравнявал и виждал огромната разлика. Нясък съм на него в един ден, когато реално е най-висока квадратурата, направо бих продал имението с най-голямата горница. Скоро той е приключил с ремонтните дейности, което е напълно логично, дори аз ако бях, щях да спра още по-рано. Също така се опитвал доста пъти да намери и документа, прекарвайки цели дни и нощи в търсенето му, но за жалост без успех. През началото на 80-те години къщата е напълно изоставена и следователно нещо, което не се поддържа, то се разваля.
А през 86-та година тя е купена от 3 инвеститори, които имат големи планове за нея. За жалост и тези планове не се осъществяват, тъй като през 88 година тя изгаря. Уж от мълния, а де-факто няма известна причина от какво се е случило. Историята им беше изключително зловеща и ми напомня доста на някои от филмите на ужасите, както ви споменах и по-рано, като например Сияние. Дори наскоро гледах един друг филм, който е точно така по същия начин. Бащата бива обладаван от някакъв дух и почва да като цяло да убива другите членове от семейството. Без много да знаеш, може да напишеш на хората в коментарите как се казват филмите, за да ги изгледат. Да, за филмите, които се сещам, ще ви ги напиша долу като коментар. И предполагам, ще ви допаднат. Ако ни ги е написал, ни подсетете. Че има голяма вероятност да забравя, за което се извинявам предварително. Така че това беше от нас. Надявам се епизод да ви е харесал. Ако имате и други подобни теми, които искате да направим мистериозни, споделяйте ни, както и за места. долу в коментарите. Да, и скоро като се позатоп, също така скоро като се и позатопли, смятаме да започваме новите снимки на мистериозни нощи. Така че тази година силно се надяваме да има още по-интересни видеа. Това беше от нас, машинки, и до нови срещи! Чао, чао!